на Skype линията. Показах ви Ваня Нушева от Прозрачност без граници. Добър вечер, госпожо Нушева. Трябва да откроите кои три зони на проблеми трябва да бъдат решени, така че старите проблеми да не се смесят с новите. На първо място е необходимо да бъде намерено едно адекватно решение относно провеждането на предизборната кампания. Вторият много важен проблем е как може да бъде осигурено правото на всички граждани, включително и на карантинираните, да участват в изборния процес, да гласуват. И на трето място, необходима е една адекватна, разумна организация не само в рамките на изборния ден, но и след приключване на изборния ден, така че да няма струпване на членове на избирателни комисии при предаване на изборните книжа, едни огромни, високи така стойности на напрежение, които се получават след края на изборния това ден. Това са прословутите кадри от Арена Армеец. С стоене на хора така през цялата нощ, докато предадат. Това са трите големи проблема, на които, за съжаление, до този момент няма даден адекватен отговор, поне от страна на законодателя, защото поне първите два проблема, как провеждаме предизборна кампания и как осигуряваме правото на глас на избирателите, да карантинираните избиратели да гласуват, са проблеми, които стоят, как да кажа, образно казано, в полето, топката в полето на парламента. На 1 септември, всъщност, Прозрачност без граници даде своето становище на законопроекта за изменение в изборния кодекс. Тогава депутатите се вълнуваха от идеята да се промени избирателната система за Велико народно събрание, очевидно в контекста на идеята за промяна в Конституцията, всъщност за нова конституция. И тогава, наред с всички критични бележки, ние подчертахме, че няма решение на тези проблеми, които в момента... И които и сега стоят. И за които в момента си дават така сметка вече и политиците. Само за секунда. Днес професор Константинов, чрез шефа на информационно обслужване, чрез когото, разбира се, говори властта, каза, че имало опасност хората да се заразят от машините за гласуване. Офертите, впрочем, днес бяха отворени без тяхната ценова част. А в същото интервю професор Константинов признава, че в съседна Румъния в неделя хората съвсем спокойно са гласували, защото са ходили, например, с ръкавици. Само да ви попитам преди всичко. Отлагане на изборите решение ли е на проблема? При положение, че никой не знае кога ще завърши тази корона епидемия. Решение на проблема е да мислим така, че да организираме изборите по един безопасен начин, а не да отлагаме изборите. Не можем да отложим демокрацията, не можем да отложим базисни демократични принципи и процедури. Освен това, трябва да си даваме сметка, че вече през последните няколко месеца имахме възможност да наблюдаваме практиката на други държави. Можехме да видим как се организират избори в Съединените щати и в секциите, и дистанционно. Можехме да видим как се организират местни избори в Австрия, а също така и в Румъния. Ще ми позволите наистина така да отбележа, че опасения за това, че ще се заразим от машините, са несъстоятелни. Ако разсъждаваме по тази логика, ми човек може да се зарази от общия химикал, с който всички попълват бюлетините, хартияните бюлетини. Нали, абсурдно е да мислим в такава насока, когато се организират изборите. Само да отбележим, че ето сега се видя каква е цената, че в България не са въведени всички тези толкова стари идеи. Електронно, машинно, по почтата, изчистването на списъците. Изобщо, наистина този коктейл на стари и на нови проблеми, според вас, как ще бъде разрешен до 28 март? И какви биха били последиците, ако не бъдат решени проблемите? Това, което на първо място бих искала да подчертая, е, че тази криза по така интересен начин разкри голяма част от проблемите, които имаме, и които неправителствени организации, експерти са посочвали
и сме давали предложения за решения. Необходимостта да имаме избирателен регистър. Отново изпъква на преден план. Защо? Защото за да могат карантинираните хора да гласуват, очевидно е необходимо да имаме един масив от база данни, които позволяват електронен регистър, който позволява хората да заявят обстоятелството, в което се намират и бързо да бъде отразено, защото за да имаме едно дистанционно гласуване, например по почтата, е необходимо да бъдат изработени всичките процедури, как се случва това. Това не може да стане. Това е абсурд в България. Избирателните списъци. Много лесно можем да кажем, че е невъзможно да се случва. По-скоро трудно е да организираме електронно гласуване дистанционно по интернет. Това наистина е невъзможно на този етап, но за гласуване по почтата мисля, че не са изпуснати всички срокове. Има ли политическа воля, има ли желание за търсене на решения, подобно нещо може да се случи. Видяхме практиката в Австрия. Още нещо. По какъв начин се организира изборния процес, как се опазва така здравето на избирателите и на членовете на секционните комисии. Видяхте в щатите, поне на мен ми направи впечатление, визуализирано указание за всички избиратели, освен че трябва да спазват дистанция помежду си и да влизат с маски в изборните помещения, но имаше визуализация, която показваше с едни картинки. Дезинфекцираш ръцете си, влизайки в секцията, гласуваш картинка с бюлетината и отново дезинфекцираш ръцете си. Елементарна процедура, която много ясно показва, че всъщност ако се спазват така правилата, е възможно избирателят да влезе, да гласува без да внесе зарази, без да зарази, да застраши здравето на членовете на секционната избирателна комисия и същевременно пък след като е гласувал да не изнесе навън евентуално зараза. Елементарни правила. По същия начин гласуване с ръкавици, ръкавици за еднократна употреба. Възможни са решения на всички при желание. Последен въпрос, да, госпожо Нушева. Резерва това... членове на секционни избирателни комисии. Нужно е да мислим за това, защото е възможно да има карантинирани, разболели се в последния момент членове на секционни избирателни комисии. Това, че ще бъдат тези избори в състояние на епидемия, може ли да се отрази върху възможности и желанието да се правят манипулации, фалшификации, изобщо цялата палитра от въздействие върху вота? Едното не би спряло другото. Добре. Много благодаря. Ваня Нушева от Прозрачност без граници. И последно, мислите ли, че тази, ако имаме още секунда връзка с вас, мислите ли, че тези оферти, които бяха отворени днес, ще могат да бъдат изпълнени за машинното гласуване до 28 марта? Само с едно изречение. Възможно е да бъдат изпълнени. Много благодаря. Ваня Нушева.